Господин Георгиев, ще дадете ли интервю за форума? Ще дам интервю. Значи, когато се стартира с джиповете, на всеки един от пилотите да се дадат хапченца за успокояване на нервната система и за смъкване на адреналин. Защото има вероятност някой да прихвърли точката, да разбираш. Да му избие клапана, адреналинния клапан. И понеже и мене много ма хапят щъркелите от ляво дясно, трябва да ми дадете малко намаление на каска. Дами и господа, вижте какво става въпрос. Колега Георгиев, какво ще кажеш за каменния екстрем? Моля да го включим? Може Да ги прекараме оттам. Накачване. Да. Там ще бъде контролът нагоре. Или уния там. Да, там ще бъде на спускане. Да. Искате да го проверим? Уважаеми са форумци, ето това ви очаква. Networks Offroad 2012. Оправяйте се!